Намираме се на местото в село Павелско, където е била къщата на баща ми, свещеник Стефан Попвасилев. И като намерихме разрушена и изчезнала самата къща, отидахме при кмета с сестра ми и той с задоволство каза, че и сега в момента, ако стои къща, и сега ще я разруша. Това е негово собствено място, което стоим в момента на него. А ето какво направиха бившите другари, още ли другаруват. Паметник на комунист, на партизан. Всички сме плакали, плачеме и сега, но не можем, още сме безсилни така. Да го фанеме и да го хвърлим. Но Стефан Попвасилев, Божи служител, беше обруган. Сред тържеството на убийци, на тъмна нечестива сган, жестокостта не го отмина, прикрила своя грозен лик зад смеещата се победа на кървав ден лъжевелик. Смири се, отче, го зовяха обезумели пред смъртта. Поклон стори им, целуни им дори подметките с уста. Виж, ние го правим, отче, може така пък и да се смилят. Моли им се, нали и ти си човек от кости и от плът. Устата ми за Божа реч са, целувам образа на Бог. Молитва и поклон отправям пред Бог на трона му висок. Отвръща той и с гръб застава към дебнещия сатана. Иконостас му вече става една варосана стена. А сякаш в баладичен епос, сред жертви, като сноп до сноп, в гората звяр не е докоснал единствен мъченика поп. И влязъл Божият служител, пак белолик неосквернен, с поклон в небесната обител от Господа сам, благословен. През пролета на 1944 година бяхме евакуирани тук след бомбардировките и чухме, че партизани са нападали село Скобелево, отрязани са тук телефонни жици, нападнали военния охранителен пост на моста на река Въча при село Кадиево и са убити войници запасняци, взето им оръжието, муниции са взели. И след няколко дена чухме, и видяхме, че дойде военно-полицейска рота, може би като ответна акция за този случай и се извърши блокада. Всички бяхме така доста озадачени, нали, така една тотална блокада се извърши и бяха арестувани доста хора. Хванати са ремсисти и партизани, които тогава са били в селото.
Сега явно това не може да остане скрито и никой не го отрича, че най-вероятно това е станало по някакъв сигнал. Тази блокада и ареста на тези ремесисти и партизани. Те са затворени в горното училище и след няколко дневни, вероятно, измъчвания и разпити са отведени в околностите на Перущица и са разстреляни. На брой са разстреляни 22 души ремесисти и партизани. Разбира се, това нас ни така доста смути, че без съд, без присъда, и нещо е станало. Но за още по-голяма изненада, разбира се, би трябвало да кажа и това, че чухме защо са били арестувани. Ами те казват, снабдявали партизаните с храна. На моя възраст имаше и познати момчета. Се връщам вкъщи, баща ми така беше долу и му казвам, викам така, той не може да бъде. Скочи, видя го как скочи. Той не можеше да повярва, че човек може да посегне на човек и че може да има такива убийства. Даже при нас кокошка да се заколи, баща ми не присъства. Той се криеше, той не можеше да вижда такива неща. И скочи, тръгна, отиде при този Балкански, обаче поручик Балкански го е заблудил, му каза, че няма такова нещо. Върна се весело, вика, няма такова нещо. Добре, ама на другия ден се увери, че има такова нещо. И въпреки държавата не беше ги признала за убити, той им направи панихида, бие камбаната за умряло. Показания на поручик Борис Балкански пред военно-следствената комисия в град Пловдив. Пристигнах с ротата си в Перущица на 28 май 1944 година. В горното училище бяха задържани около 58 човека, охранявани от войните артилеристи от моторизирания 3-ти артилерийски полк. С началник поручик Петков. Накарах Мандраджиев да изготви списък на задържаните, като поименно се означи вкратко вината на всеки един. Накарах го да дадат лични впечатления, кои от задържаните биха могли да бъдат освободени, кои трябва да се въдворят и кои са много виновни, за да бъдат дадени под съд. С така приготвените списъци отидох на доклад при полковник Стоев в град Пещера и му доложих, че така както искат, не могат всички да бъдат избити, тъй като не всички са еднакво виновни. Препоръчах виновните да бъдат дадени под съд, вместо да се ликвидират. На това мое искане той ми каза, че щял да помисли. По-късно ми отговори, че виновните нямало какво да се дават под съд и разтакават, а да се ликвидират. Като каза, че на другия ден вечерта ще нареди да се изпрати за целта полк и камиони. Вечерта на 5 срещу 6 юни дадох списъка на агентите, които го определиха и разпределиха арестуваните. Подпоручик Ханджиев и Наумов с войници натовариха на 2 камиона 22 ремсисти и заминаха. Никакъв човек от селото нямаше. Подписах саморъчно поручик Борис Балкански. Аз съм една оцеляла, но и останала жива. Между те 22 младежи и девойки, убити по най-жесток начин след нечовешки мъчения, без съд, без присъда. И с поручик Балкански, и с помощта на нашите перущински фашисти, защото когато дойдоха да ни арестуват, те направо си идеха от дома с името. Да дойде Румяна и Красина. Откъде знаят те Румяна, къде живее и Красина и че трябва да се арестуват? Списъка на ремсистите е бил предаден на съветниците на управниците тогава, за да могат да защитят някои свои близки, ако имат. Но поп Стефан е казал със кандилницата,
всичките, вечна им памет, а те са били живи, още всичките са били живи. Поп Стефан била виновен. Щом е перкал кандилата, той е знаел, че ще се избият тези деца. Била виновен. И сега нека държавата дарчи пари от трудовия народ да снимат филм тук, за такива убийци. И дето направят и втор паметник тук. Дайте списък да видим къде са подписали тези хора. Кои са тези хора, които са подписали младежите, римсистите да бъдат избити? До сега такъв списък не е представен от никой. От никой. Страната се създават бойни ядра с цел за оказване на помощ на управата, на ръководството на даденото селище и за оказване респект или съпротива или преследване на партизански бойни единици. Такова документче за Перущица има в Окръжен държавен архив. Се води като документ. По списъчен състав са разделени кой за коя група и кой район трябва да охранява. В този целия списъчен състав името на Стефан Поп Василев не фигурира. Живо ме интересуваше тази работа и присъствах в град Пловдив, се провеждаше на тъй наречения Народен съд. Присъствах извън сградата, обаче бяха сложили микрофони, за да може и гражданството да слуша. Поручих Балкански каза следните думи. Тяхната партийна организация беше предадена от двама души римсисти. Това са Стефан Мочев и Христо Янкулов. Аз получих заповед с един списък. Значи, когато те са предали организацията, те са казали имената. Той иначе имената не ги знае. Пак повтори, понеже му зададаха въпрос, от местните хора, има ли хора, които са замесени, има ли някакви подписи? Говори се, че има списък, на който списък стоят подписите на хората. Той казва, никой абсолютно не е замесен. След 9 септември 1944 година убийството на ремсистите и комунистите от пролета на 1944 година е максимално огласено и героизирано. На жертвите е издигнат паметник на най-видното и лично място в Перущица. За тях са написани книги. Същевременно второто убийство, което става в Перущица през есента на 1944 година, е забулено в една страшна, зловеща тайна. За него публично никой не говори. Нещо като табу за перущенци. За невинността на тези перущенски първенци, убити през есента на 1944 година, обаче има доста, макар и косвени доказателства. Нито един от тях не е съден от Народен съд. На 12 септември, по време на светата литургия в храма Свети Атанасий, дошли непознати мъже и отвели отеца в горното училище за малка справка. Там вече били арестувани кмета, книжаря, учители, запасни офицери, търговци, земеделци, кръчмари, около 60 човека. Последвали дни и нощи на зверски разпити с безумни обвинения за шпионаж. Обвиненията срещу отеца: сеял фашистки идеи и бил главният виновник за избиването на 22-мата комунисти през същата година. През този арест, който е в училището, затворниците излизаха за тоалетна в двора на училището, понеже тоалетни вътре в самото училище нямаше. Имахме среща с баща ми, когато вече е ползвал тази човешка нужда. Беше блед, но спокоен. Само казва: деца, вярвайте в мене, аз съм невинен, обвиняват ме, че съм бил подписал някъде. Моя подпис
е навсякъде, в регистри, в кръщелни свидетелства, в венчални свидетелства. Моят подпис никой не може да го промени. Вие сте длъжни да докажете моята невинност. И през 1947 година става ясно, че има най-вероятно и някаква друга версия за разстрела на ремсистите и за това кой е предизвикал този разстрел през май 1944 година. Тогава през 1947 година е огласено полицейското досие на Магда Агоп Инджиян, досие номер 1449. Един от разузнавачите след 9 септември в Държавна сигурност, мисля, че Вакарелов се казва, в неговата книга "Струната не се скъса". И той там най-подробно описва, че тази арменка, която е била тук в Перущица евакуирана и която е присъствала на тяхни събрания, че тя ги е предала на полицията имената на всички. След като присъдата срещу Магда Агоп Инджиян става известна, окончателно вече става ясно, че убитите през септември 1944 година първенци на Перущица не са предатели и че не те са предали своите съселени, ремсистите и комунистите, които са убити през май 1944 година и че всъщност в Перущица се разиграва една сцена на лични отмъщения. Убитите 22 души ятаци партизани трябва да бъдат изкупени и отмъстени от техните роднини с убийството на 22 други души, жители на Перущица, градски първенци. Това беше нещо страшно. Баща ми казваше, през турско не е било това, което правят все комунистите. През турско робство. Той е живял през турско робство. Бил е буден българин. Също така за отец Стефан бях чул, че бил много така, как да ви кажа, много зверски измъчван. Дори някой каза, че бил бит по половите органи. Някой ми дори им беше казал, че били прокарали някакъв кол от ануса към той и обратно от устата към той, или това дори чух, че... Ние дори чухме, че му са били изводени очите. Аз го казвам за първи път и на Илия не съм го казвал. Защото това е много трагично. Дали е било така или не знам. След като минаха много години, бяхме на един помен. И имаше там тези, които бяха участвали в убийството. Започна да разправя как той лично е скубил брадата на поп Стефан. Аз като адвокат мога да намеря едно единствено обяснение, защото ако те не бяха тръгнали по пътя на беззаконието, в никакъв случай те нямаше да намерят законни основания тези хора да могат да ги изправят пред съд. Защото по-лесно се управлява един по-обикновен народ, отколкото да се занимаваш с интелигенцията. Те бяха цвета на Перущица, тези хора, които
избиха. Всичко това е много просто и ясно. Поръчката, и то далече от нашата родина. За съжаление, от нашата освободителка. Но не Русия, а болшевишка Русия, Съветския съюз. Оттам дойде поръчката за унищожаване на българската интелигенция. Думата интелигент звучеше така позорно, както и безсмислената дума монархофашизъм, фашизъм и прочее, гад и други небългарски понятия. Затова убиваха будното, достойното, свещеното. И така се случи, без някой да ни каже. Ние не знаехме, че на 21-ви през нощта те ще бъдат изкарани и ще бъдат ликвидирани. И в тази група ще бъде и свещеника, отец Стефан. Ние това нещо никой ни не е казал. Няма и кой да дойде да ни каже. Обаче провидението ли, Бог ли е, какво нещо е, аз си го обяснявам така. Майка ми да ни изведе точно тази нощ в 1 часа през нощта, да бъдем на оградата, да гледаме вътре. Нали? Всеки ден сме гледали през деня, на оградата сме били. Обаче през нощта защо се явихме на оградата? Това е нещо наредба отгоре. За последно да се простим с него, може би. Предполагам, че е така. Камиона, който отведе нашия свят баща, ме събуждаше 40 нощи наред. Сънувах кошмари. Непрекъснато си представях как може този човек, който е толкова невинен, толкова благ по характер, да загине така жестоко. На следващата вечер отново и казвах на мама, не мога да се оттърва от този кошмар. Някъде минаваше ли камион по улицата, затварях си очите и ушите си запушвах, да не виждам, да не преживявам отново и отново нашия кошмар. Търсили са место някъде, където да ни се разпръснат, да ни избягат нещо. И затова точно тук са избрали. Виж колко е тясно тук този мост. Виж колко е. Тук отсреща тези постройки нямаше нищо. То беше само пътя, завиваше точно по край скалата. И там беше тясно и отвесна скала отгоре, те няма къде да бягат. И зато и са ги докарали тук и ги наядат и почват да ги живеят. Въпреки това те са разпръснали в последния момент и имаше 2 човека, които избягаха, обаче не там зад завоя, ранени са останали на сутринта, но някой ги издал тук, някоя си жена минала и те са търсили помощ, а пък тя била комунистка и отидете да докара още джалати и ги доубиват на другия ден. И само един успява да се спасява, Михаил Насив. И той споменал на моя братовчет, първи, с когото се били вързани заедно, Танчо, аз освободих единия тел. Скача ми по стръмното надолу. И тъй ще съмре. И наистина двамата скачат, но баба Милио някак си по-сполучливо е отишъл много напред, а моя братовчет изостава в търкалянето и е бил ранен в гърдите, не е можал да продължи. Баща ми успява да скочи от моста в реката, стрелят по него, раняват го в лявата ръка и са искали да го преследват, обаче в това време става едно раздвижване между тези, които убиват, защото е ранен един от тях. Той беше съученик от гимназията, мой съученик. И аз се изумих, когато разбрах, че този човек на 20 години е тръгнал да убива. И е трябвало набързо да приключат с останалите живи още и да закарат ранения си другар в Пловдив за операция. Хората изваждат куршума, спасява се този масов убиец и след това стана министър на земеделието. И сега, когато след години ги питам, викам,
Какво стана там? Вика, вие да се благодарите, вика, че ние ще се върнем още един камион да натварим хора. Ами вика, така стана, бързахме. Този път разликата е тази, че сегашните мъчители са местни хора от Перущица. Това не е военна жандармерия, не са хора, които са представители на някаква официална власт. Тук са убити толкова, колкото са искали. 22 души, за 22 души тук са ги избили. Тъй като не са имали време да ги заровят в гроб, са ги натрупали на една камара. И когато на княза сина големия отива тайно да види къде са там убитите и ги намира наредени на камара, вижда една редица изкуствено като че ли набучени върби с листата. И като разтваря върбите, листата, вижда една купчина убити, подредени, убити и най-отгоре отец Стефан, като жив. И той го помислил за жив. И му каза: отец Стефане, какво става тук? Но отговор не получава. Настръхва целия от ужас. Той е бил млад още, 17-18 годишен. И в това време чува шум от моторна кола, успява да се скрие в близките там рекичка, реката, между върбите, се потапя в водата и вижда, че слизат 7-8 души. И познава от тях повечето хора, местните убийци, от един човек от Пещера, от Кричим, от Перущица. Слизат от камиона с една туба, но се оказало, че това е нафта, и заливат цялата купчина и запалват купчината. Но понеже нафтата не може да гори като бензина, почва да мирише на изгоряло месо и те от миризмата се качват на колата и си отиват на бърза ръка, без да видят какво ще стане след това. А този сина му, Каймаканов, отива и с палтото си, както е мокро от реката, се опитва и изгасва пожара, запалването, успял да ги спаси от изгаряне. И след това отива да почва да търси баща си. Обикаля, вижда по едно време една ръка се подава там от пясъка, дърпа ръката, но вече е имало, изглежда, загниване на тялото, ръката почва да се откъсва от тялото. И той избягва от ужас. Обаче видях там до скалата един череп. Е така, половин глава. И аз не знам, че изимбах, че зарових. Така направих една дупка и зарових. И като отидохме горе там, където са ги горили, като вземем да ги разфърнем труповете, майка ми позна баща ми по чорапи нещо. Обаче глава нямаше, само една кост тук на брадата. И тогава разбрах, че това е на баща ми главата. И баща ми, който е правил толкова тържествени сватби, погребения, кръщения, остана неопят, непогребан. Тук там някъде се пада. Така, на било където свършва, то понеже дълбоко и тук някъде може би към центъра някъде се пада, точно там са зарови. Идваме така, ние от време на време, кога на годишната, хвърлим по едно букет тук или едно винче. Това е. Никой не може да му увери, че баща ми не е бил през целите тези 45 години мой закрилник.